Живот и кариера в България или чужбина. Какво значи да си успешно реализиран европейски гражданин? Въпроси, които в наши дни си задава всеки младеж. Европа директно Смолян търси добрите примери на завършилите в чужбина, но успешно реализирани в родината ни българи, които да мотивират младите да останат в България и да работят за нея. За трима родопчани оставането в страната ни е мисия възможна. Завършил съм българска филология, занимавам се с писане от, така да се каже, от 8-9 клас, аз вече нямам много спомени. Имам 4 издадени книги, колекция 18, която спечели Южна пролет наградата, Летен следобед сборник с разкази, Хлапета роман, Квантова градина разкази. Сега предстои да излезе новия ми роман. Сценарист съм по професия на телевизионни сериали. Под прикритие Четвърта власт, Дървото на живота, Столичани в повече. В моята академична и професионална кариера прекарах значителна част от живота си в Съединените американски щати, именно в периода от 1998 до 2006 година, където последователно завърших бакалавърска степен в финанси и международна степен, работих в голяма инвестиционна банка UBS. След това завърших и магистратура, отново с финансова насоченост. Работих в голяма инвестиционна фирма, която управляваше около 30 милиарда долара по това време. И 2006 година, в навечерието на завръщането на България, т.е. в присъединяването на България към Европейския съюз, аз прецених, че може би по-добрият път за развитие за мен ще бъде да се върна в България. Т.е. аз вече 10 години живея и работя в България и развивам своята професионална кариера в България. Петриела Бачева завърши с пълно отличие тази година 12-я клас в гимназията за преподаване на чужди езици Иван Вазов Смолян. Тя е единствената от Смолянска област, спечелила високото отличие – национална диплома от Министерството на образованието. Петриела белязала цялото си обучение от 1 до 12 клас с отличен успех и с изява на талантите си остава да учи в България. Ще бъде студентка в София, специалността театрална режисура. Петриела сподели убежденията си за реализацията на младите хора. Мечтите на един млад човек след толкова успехи са да прави нещо, което му харесва, което обича и което да достигне до колкото се може повече хора. Според мен отношението на българите към чужбина наподобява много като на това в приказката "Новите дрехи на царя". Мнозинството говори за чужбина така, сякаш тя е едно много по-добро място с много повече възможности и всички вярват, че царя има много хубави дрехи и всъщност ние, които оставаме в България, сме в ролята на малките деца, които признават, че царя е гол. И всъщност не е само това, но и ние сме хората, които си задаваме въпроса защо трябва да искаме вниманието на този цар, защо искаме да бъдем толкова приети от Запада и от чужбина, при положение, че има много възможности, които България предлага. Колкото до реализацията на младите хора в България, вече това е доста сложен въпрос на фона на рекордите, които поставяме всяка година по напуснали млади хора в страната ни, но защото съм живял и 2 години в Англия, съм опитал и там да се устроя, но нещо, кой знае какво по-различно от тук не е. Пак трябва да се работи, пак трябва да имаш същите грижи, същите проблеми. Не е нещо да речеш, че като отидеш там и цъфнем и вържем, така да се каже всички. Много хора не осъзнават, но работейки в едни по-мащабни пазари в чужбина, много по-малко са хората, които успяват да пробиват през едни стъклени тавани, особено независимо от либералните ценности, които се изповядат в Западна Европа и в Съединените американски щати. Един човек, който е имигрант, винаги остава имигрант, винаги остава дърво без корен и пробиването на стъклените покриви е една задача, която не е по силите на всички, изисква много труд, понякога много лишения и в много случаи загуба на един така важен баланс между личен живот и професионален живот. Младежта в днешно време, към която спадам и аз, иска неистово
установи този контакт с Запада. Ние сме отворени към чуждите езици, искаме да се представим добре пред чужденците, те да ни приемат, но по този начин ние сами се разделяме със своята идентичност и с това, което можем да постигнем тук. Няма как като решиш, че е по-лесно да отидеш да работиш в друга държава или на друг континент и да очакваш тук нещо да се случи положително, няма как да стане. Не мисля, че и да отидеш там ще забогатееш изведнъж рязко. В България имах възможност да продължа кариерното си развитие и да се занимавам с неща, които може би в чужбина нямаше да мога да се занимавам. Имах възможност да достигна позиции, които не бих могъл да достигна в западни еквиваленти на дружеството, в което работя, което за мен е основен плюс и основно предимство, защото аз тук получих по-значими възможности да покажа лидерските си качества, да ги приложа на практика и да определям професионалния си път и професионалната си съдба. Според мен е много добър избор да се започне в България за висше образование, за да се постигне една добра основа и вече след това, след като човек е много по-наясно с това какво иска да прави и как може да бъде добър в това, чак тогава да излезе в чужбина и да потърси тази връзка с непознатите, с Запада. Защото в наше време става едно изпреварване. Ние искаме първо да достигнем до тях, да започнем този контакт, но ние всъщност нямаме какво да предложим и става едно разпиляване на енергията. Тъй като вместо да вложим нашия потенциал в тези най-хубави години, след като завършваме гимназия, да вложим този потенциал в нещо, което да правим добре и което да ни привлича като поле за изява, като работа, ние се стремим да пренасочим тази енергия в адаптация към един нов свят за тези, които заминават в чужбина. Ситуацията в България днес е такава, че има огромно търсене на квалифицирана работна ръка, най-вече, но не и само. И много от хората, които изберат по някакъв начин да се върнат в България, биха открили, че имат прекрасни кариерни възможности за развитие, за реализация, за допълнително обучение. Има все повече западни работодатели, които предлагат тези обучения, изпращат хора в чужбина на обучение и позволяват при едно задържане на едно място и при една по-висока лоялност да се постигне необходимото кариерно развитие, което е свързано и с по-високите възнаграждения, които повечето най-вече млади хора търсят. В Смолянско училище може да се получи много. Аз съм учила от първи клас в Първо СОУ, след това от 8 клас в ГПЧ и мисля, че тук може да се получи много, като се сравни дори с големите градове, тъй като тук се отделя много голямо внимание върху всеки и учителите подхождат с една всеотдайност, с много голямо желание за работа, което дава много и разширява кръгозора на човек в много ранни години. Мисля си, че в периферията на страната училищата са много по-развити и много как да кажа, имат възможност да обръщат на децата индивидуално внимание, докато столиците в големите градове е малко, там всичко е на общо основание минава. Но успяват и там. Живота в България е интересен и предизвикателен. За съжаление нерядко и труден, но въпреки това смятам, че възможностите за професионално развитие и за личен живот в България са по-добри за българите, ако те желаят. Но си мисля, че не е чак толкова зле положението, както всички го изкарват, или дявола не е толкова черен и човек може да се издържа и с това, което обича да прави. Въпросът е да си постоянен, упорит и трудолюбив. Друго обяснение няма. Проблема е, че тук трябва да концентрираме енергията си, да създадем едно общество на принципа на мравуняка.
да се остане в България, за мен беше избор, който е предопределен от вярата, че тук също има възможности, че тук мога да постигна много, защото съм на своя територия и също така, че ако успея да установя връзка с хора, които също са в България и да съберем силите си заедно, може да се постигне много. И много повече, отколкото ако отида в чужбина и започна всичко от начало. Но аз лично смятам, че те ако обърнат глава към България, ще видят, че те могат да намерят същото поле за изява, ако не и по-добро, на територията на нашата страна. Ако ние не се замислим и не започнем да работим в тази посока, няма как те пък да останат тук, защото те не виждат примера. Най-важно е примера, който ние даваме на децата. Бих искала да кажа на моите хора, че България е място, в което си заслужава да се остане. И както гласи една българска класика, България заслужава да се потрудим за нея. И наистина трябва да съсредоточим енергията си в това да се развиваме и то тук, защото тук е най-голямата ни сила. Абсурдно е да се питат моите хора защо оставате, защо остават в България. Това е най-естественото нещо, така че не трябва да се задава този въпрос. Това видео се реализира от Европейски информационен център Европа директно Смолян. Информацията и мненията, изказани тук, не отразяват задължително официалните становища на Европейската комисия.